Здравейте, аз съм Георги Петков и днес ще ви представя как най-лесно да ползвате продуктите на Pantene Pro-V Repair & Protect в домашни условия. Първо намокрете косата си добре с вода. Изсипете малко количество шампуан в дланите си и го разтриете. После го нанесете на косата с кръгови движения. Получената обилна пяна разнесете от корена към краищата. После изпъкнете обилно с вода. Изсипете малко количество балсам Pantene Pro-V Repair & Protect в дланите си. Нанесете балсама от средата към края на косама. Разрешете с широк гребен и след това изплъкнете обилно с вода. Увийте косата в кърпа. Попийте голяма част от влагата на косата си с кърпа преди да нанесете ампулата. Отворете ампулата Pantene Pro-V Rescue Shot. Изсипете съдържанието в дланите си и плавно го нанесете от средата към края на косама. Ампулата възстановява в дълбочина увредената от третиране коса и оставя сияйна и хидратирана. Времето на действие на ампулата е 1 минута. Изплъкнете косата и подсушете с кърпа. Разделете косата на 3-4 сектора и ги защепете с щипки. Започнете изсушаването на косата си от тила. Изсушавайте всеки кичур от корена към края. Завивайте края на косата около четката за по-добър завършък на прическата. Разделите косата на вертикални сектори и ги навивайте от средата към края. Когато отделяте мъшата от косата, задържайте навития кичур вънта си, докато изтине. Когато цялата коса е навита, я разрешете с широк гребен, за да оформите красиви вълни. За оптимален резултат и добра грижа за косата си, ползвайте ампулите веднъж 2 пъти седмично. А през останалото време използвайте шампуана и балсама от серията Pantene Pro-V Repair & Protect.